От старта на кампанията «Окей да се погрижим за русенския кей», девет осиновители са поели отговорност да се грижат за определена зона. Всяка от тях е обозначена с табелка, посочваща хората или организацията, които я стопанисват. На срещата бяха връчени сертификати за осиновяване и валута Майтрейо. Беше дадено предложение на кея да бъде обособена зона за кучета, както в парка на младеща и на възрожденците. Осветлението на кея също бе тема на дискусия. Според осиновителите е необходимо то да се подобри и да бъде в целия район, а не само по асфалтирания участък. Камен Каменаров, директорът на парк Строй Русе, приветства реализирането на проекта и допълни, че освен подобни инициативи, е важно децата да бъдат възпитавани в културата да пазят природата и да не хвърлят отпадъци извън кошчетата, предназначени за това. Осиновителите ще работят в тясно сътрудничество с община Русе по проблемите, свързани с облагородяването на кея. Следващата среща ще бъде този петък в 18:30, като междувременно организаторите ще направят и Facebook страница на проекта.